Здравейте на всички, тук с вас са Кетгърл, Барбойко и Вода и... Да, Вода и Огън, който е капитана. Не капитана, а как беше? Железният човек. Не, това е железният човек. Железният човек. Железно. Не знам. Дигато меч. Айде. Спрете Почваме се. дървета. Вече знам къде е. Ще си направим къщичка. Е там. Добре. No, Ма не, там малко ще е скучно. Добре, ама поне там може да ходим за дърва, виж колко много има. Може. Някой да бие овците. Ти го не ги уби. Да. Аз ли? Да. Вода и Огън уби овците. Да. Ние събираме дървета. Оцелете има пясък, яко. Перфектно почваме. Просто все едно този върт ни е чакал. Как може би не е чакал? Maybe. Who knows? Кой знае? Ей хора, в коментарите напишете какви други клипчета искате да гледате с нас и дали ви харесват. И ако искате да правим нови. Да. Ако Абонирайте се. Всеки ден, абонирайте се. Ако този клип ви е харесал, го харесайте. Да. И в коментарите да напишете дали искате Вода и Огън да изчезне. Ама след като изгледате клипчето. Това е важно. Изгледайте клипчето и след това го напишете. Да. Сериозно сме. За ваше добро. Да знаете, че след няколко дни, т.е. скоро, то почти след един ден, няма да играем заедно. Може да ме виждате сама мен или сам него. И може да съм с Вода и Огън. Само може да съм и с едно друго момиче и да играем и така. Да знаете, няма винаги да сме заедно. Но ще виждате. Добре, браво. Кой какви дървета събира? Аз имам 13 от тези, как се казваха. Бричвуд и 8 от Дарквуд. Аз имам 12 бели и 13 такива. Дарквуд. Оу. Извиняваме се, ако звукът до сега е бил лош, ама нещо остана и... Съжаляваме. Айде да съберем един стак дървета. Добре, аз ще имам някъде да постелям къщата. Да постелям килимчето. Да режеш бялата лента. Тук искате ли? Има дърво. Да. Тук ще го оставя да се съди. Тук искате ли да е къщата? Вижте колко е близко. Виж, има голям терен. Да, ама не, тук не е много равно. Аз имам 12 дърво. Сега ще го изравня. Добре, за много. Вие отивайте за дърво. А къщата да е малка. Моля те, Вода и Огън, млъкни! Искате ви големите да се разправят. Така, по-добре ли е? Да. Сега прави къщата. Аз ще да ти дам още дърво. Добре, сега ще направя един крафтинг тейбъл. Направи един чек даже. И на такова. Брат ми направи. Ще ти направя аз после на тебе една, успокой се. Направи един чек да ти дам. Анче, искам да ти дам дърво. Така. Давайте ми.
Ема, дайте направо. Чакайте малко, сега ще направя. Успокойте се, бе, хора, успокойте се. Сега ще ви направя по две такива. Аз не искам. Аз вече направих. Добре. Анчи има дърво. Айде, давай. Служи един чест. Ето ви Ето, аз тези. слагам дърветата. Слагайте. И двамата. Това са моите 12 и 34. Окей, аз ги взимам. Още я събирам, нали? Вау, имаме стак от 64 вече. Перфектно. Вземи си брадва. А ти, вода, йога, нямаш ли нещо да ми дадеш? И аз ти дам. О, хора, почва да става тъмно. Ехо! Аз ще ходя да събера пясък. Отивай, да си направя лопата. Да. И на мене. Не, нали преди да си направя. Аз имам дърво. Аз вече направих. Често е. Ето, Дани, лопатата. Аз ще взема. Аз ще без пясък. Е, там е пясък. И ти ли ще вземеш пясък? Еми... А може ли да млъкнете? Благодаря. Някой да отиде за овце, да имаме легла. Добре, Йоган, ходи да убиеш няколко овце за легла. Сега ще направя една такова. Вълна. Направи му дървен меч. Направихме. Ето, има в честа. Има почти всичко в честа. Сега ще направя. Дай ми се мечи. Бе, оставих ти един меч. В честа сега се оправи с него. Сега ще направя и 3 такива На мен ми тъпо. за миньоните. Там има всичко в честа, бе. Отидете и си вземете. Аз почвам къщата. Малко и тясна, ама това да не въпрос. Може да може да пробиете. Аз ти събрах един стак пясък. Перфектно. Браха 46 стака. Добре, браво. А къде е често? Ето го там. Да взимам ли камъни? Такова. Ще направя там, където копах за пясък. Ще взимам, ще направя малка миничка. Добре, прави. Ама аз ще знам... Не, добре, се мина. Аз направих много малко и тясна Дали къща, ама ти, с времето ще се разтрия. Вода Йоган, ходи да такова. Един пясък. Не пясък, овце. Отиди да събереш Добре. Не, аз ще отида. Ама кой взе меча? Какъв меч? Хора, спрете да взимате мечовете. Браво, ама не взимай повече. Извинявам. Не знам кой път вече оцелява, но добре справяме. Особено малките хора. Хора, що не взимате ябълките, дърветата, ще посадиме нови и ще стане хубаво. И на някой му пада батерията. Намерих айрон. Перфектно. Ама ти трябва такава кирка, ела си... Ще можеш ли да се опреш? Да, ще направя. Абе, дали ме включите? Сложи, братче. Едно сега. Извинете, но поне имахме малко прекъсване на тока и спряхме клипа. Не е все едно, ама наистина е вярно. Не си помисля, че съм казала все едно, сериозно вярно. А всъщност къде е вода, Йоган? Има пясък. Ама на мен ми трябва дърво. Свършва. Дани, вода Йоган, ходи такова и... Свърши почти. Имам още един стак, ама ще свърши. Лава. Аз ще ти дам един стак с пясък. Добре. Два стака. Имам 46. И ми дайте пясъка, сложете го в честа. Дай пясъка и Да. ходи и събирай дървета. Да, защото нямаме много.
Аз ще бирам кабелство. Марти е избрал точно добър пясък. А? Аз съм избрал същия от твоя, виж. Да. Ето, от тези двете. Какво направим? Аз ли бе? Да, Какво? Какъв ти е проблема? дайте ни вратички. Ще ти сложа една вратичка и са. Защо чупиш? Неизвестно. Добре, оттам вече имаме вход. Имам още една врата и ще направя още един вход. Намерих кол. Хора, донесете ми малко... Марти си е Хора, донесете ми... Абе, на никъде не ходи. Накъде изчезна онзи? Сега няма такова. Накъде изчезна онзи вода и огън? Вода го върви се при какати. тук съм. О, ето го. А ти къде си? Аз се върна споко. Ма ти къде си? Искам я. Една мина съм и сега се выклещих. И по-обрани идвайте. Виждате ли ме? Тук с лавата ли си там? Къде? О, ето откъде. Там от лавата ли? Как не ви е тъмно? Марти, там от лавата ли си идваш? Трябва да зарежа, да, аз не мога да ходя по тъмното. Разбрах, че някой има полушанки за Night Vision. Кой? Някой от вас. Никой няма. Аз откъде разбрах. Ясно, извинявам се. Моя грешка. Да стигнем се. Това съм в пустинята. Ама ви виждам. Ето там. Вода и огън, имаш ли нещо, че се опита да... Имаш ли нещо специално, че се опита... О, това, вярно. Имаш ли нещо специално, че се опита да плуваш в лавата? Еми тогава да ще пробвам. Някой да донесе малко факли. Аз нося кола ще направя факли. Да, благодаря. Само поръчки Дани да има дърво. Аз имам... Честа има, в честа има. Добре. Сега даже се слушаш стена. Слагам камък. Не, имам 4 пръчки. Ето ти 4 пръчки. Бъгна ми се и не стане кабелстон. Аз стана обикновен стон. Дай ми кола, аз направя факлите. Вижте ми, трябваше да стане кабелстон, ама... Дай ми кола, аз да направя факлите. Ти не знаеш как. Не знае. Остави го да ги направи. Ето кол. Дай ми айрана. Айрана го загубих. Какво? Защо? Ще намеря нов. Вода и огън, остави ми малко такива. Дай ми малко факлички, че тук стана като мъртвилница. Чакай. Затваряйте си вратите, като влизате. Тук. Чакай, дава ни истински кол да направя факлите. Правя факли. Вау, това беше странно. Не бе, остави ги тук, остави в честа няколко факли, да има. Ето така. Не яйде още. Това са. Направи още факли. Това ще оправим пода. Ето айрон си такова. Абе, за сега се справяме много добре. Перфектно даже. И дори си разбираме, което е странно. Наистина не се карам. Няма мръм, няма врън. Още кол. Ама намери малко айронче. Намерих Не го донесе. 8. Сам тук копай и ще дойде с айронче. От ръчичка. Добре.